Казват, че колкото по-тъмна е гривата на лъва, толкова по-силен е той и толкова повече го уважава прайдът. Но тази сутрин погледнах моята и си казах: Тая брада много светла и рижава. Мисля, че трябва да направя някакви промени. Пия едно бързо кафенце и сметам да пробвам новия шампуан за кистенява коса и брада на Dosta Cosmetics. Слагам 3-4 помпички и нанасям върху добре намокрена и увлажнена коса и брада. След това буквално ще изчакам 5 минутки докато си измия зъбите и нека да видим резултата. Само 5 минутки и резултата е на лице. One week later. Светло-кистенялото беше супер, но мисля да я направя малко по-тъмна този път. Тайната е във времето. Сега ще го оставя цели 10 минути, за да видим колко ще стане наситен цветът. За разлика от другите продукти от този тип, Dosta не съдържа амоняк и няма неприятни миризми и дразнения на кожата. Точно такъв резултат очаквах. Ако и вие искате да контролирате цвета на косата си, заповядайте в сайта на Dosta.bg и вижте невероятните продукти.